И здравейте, аз съм Нарутокин и това е новата им поредица. Нали, аз вече бях започнал, защото два клипа, т.е. първия клип бях го почнал и направих тази къща и се развих малко. И втория се получи до половината и после изгасна компа, защото нямаше батерия, не беше зарядното, защото съм на лаптоп, нали. И днес този епизод там нещо ще правиме, надявам се не спре пак по средата нещо компа или... Добре, тук бях почнал мина, сега си правя нали, кирка, да ето я. И нали тук почваме, ще си... Как тази къща малко недовършена, но скоро ще я оправя напълно. Така, поръчки и аз ще взех защото съм тъп. Право за сега за първи път играя Майнкрафт. И сега си направих браво, да. Явно днес като епизод ще бъде скучен. Това е първият епизод още и няма да го правя дълъг, защото този лаптоп ми е стар и т.е. от много време ми е и съм взел почти цялата памет и може да не мога да правя клиповете дълги. Но нищо, пак ще е малко ще е много, ама много малко ще е по-скоро. Още е много малко време клипа и не знам защо дали ще стане хубав. Но като реша проблема с паметта и ще качвам много повече. И ще нали, ще ви хареса повече. Ще повече време, нали. И така, добре, сега съберем малко кол. Такова ще покупаем, този път няма правя нищо. В този епизод няма правя нещо яко. Нещо. Чакай съм глазен. Potato. Направо без покрив май е по-яко. Ма да не навлезе някой зомби гадно. Отгоре, че може се качи по дървото. По дървото така се качи. Трябва или пък и тук да направя някаква верандичка, с която тук всичко ще е заградено с огради и не знам, някакъв начин ще го направя. Ще го измисля, защото покрив нещо много не ми се прави. Тук малко често румче ще има. Така, само ми трябва сега дърво да завърша често рума. Ще взем по толкова малко, не мога да разбера. Защо го разделих? Това май ще ми за често рума. И така, надявам се епизодите да ви харесват, нали, поне. Мисля, че ще ви харесват някои епизоди. Тук ще развия много. Искам този тази поредица да я направя към, не знам, около поне минимум 20 епизода ли, не знам. Може и много повече, но докато ми омръзне, докато не почна да правя нещо. Някаква друга поредица, двойно оцеляне или някакви такива. Защото въпреки че е малко тъпо, като почнеш някаква поредица, да я спреш на 5-6 клип. Но е измерващо. Аз така сега толкова търся поредици на Майнкрафт, като няма какво да правя да гледам. И те само някакви до трети-четвърти епизод. Най-много, нали, или па са някакви тъпи. Не обиждам никой, нали, не казвам, не назовавам точно, нали, някои поредици, но на някои двойните оцелявания не им се получават много добре, защото само те говорят, т.е. тония другия там, дето е в тях абсолютно нищо не говори, нищо не казва и в смисъл много е тъпо. Какво направих? Все пак трябва и двамата да говорят, да си помагат и така нататък, пък той само седеше и там, какво правеше нищо.
На всичко отгоре даже почти не помагаше, ай сега лага се върна. Добре, мисля, че горе-долу това ще е този път, не знам. Защото наистина такова. Наистина много кратки трябва да ги правя първите епизоди и всичко. После гледайте, не се отказвайте. Ще правя по 15-16 минути епизоди, дългички, може по половин час, просто трябва да се освободя повече памет. Това ще стане